пазара. Пазари на едро за дрехи в Гуанчжоу. Момичето ходи с етикета. Тук така е прието. Като... Все едно като жив манекен, който показва каква стока предлагат. Ето е друга, която носи. Това също си носи стоката. Ето тук е различни денки. Изглеждат като за по-малки такива хора. Има и други, освен нас, които гледат за стока. Музика има весела. Направили са... В 9 часа сутринта. Да, в 9 сутринта. Ей, тържачен, чега. Тържачена. 150 юана. Малко скъпичко е. Това е 25 долара. Чека ще пифа джага, хай ще май ига да джага. Пифа, ча будо ибай, лямбай джин. Ибай кой. Казва, че 100 юана, ако купим на едро. 150 е на дребно. Колко е на едро? 25 долара, а 17 долара на едро. Колко като бройки от модела? Стотина, поне. Нима взели къй кайдан, ма руго ял май. Нима ни отдан за те буде. Питам дали могат да направят поръчки на едро, дали имат фактура. Могат да пишат. Казаха, че могат.